Hola gente y amigos, Radio Francesca presenta la música de Bulgaria. Hey DJ! Здравейте, приятели от мен, аз съм DJ Франческа Микс. Ето човече, днес е 12 месец, 31-2012 година. Леле майко, ще посрещаме 2013 година, нали така бе, слушатели и четири на Радио Франческа Микс. Как сте днес? Надявам се настроението ми да е максимално готино, при повдигнато енергично. Сега е време вече аз, DJ Франческа Микс, да обявя диджеят номер 1 за тази година, диджеят номер 1 в Радио Франческа Микс. И това е самия DJ Мело Магиосника. Точно сега тук, в този момент, ще ремиксирам най-добрите ремикси, направени от него самия. Пожелавам на DJ Мело Магиосника винаги така да продължава да твори само успехи, колега. Давай газ напред, умееш го! Just get into your own little space.
Перник си към мен, живот е. На другите показа любовта какво е. Само на мене ти не даде да опитам. Не съм ли аз достойна някой да обичам? Как искам да спре да бие за теб и за мен.
признавам греха и тебе познавам. По устните ми следи има от сълзите и раните две, направени от лъжите, блудяваха ме. За тебе предавам се.